Общо 423 тона храна трябваше да бъдат раздадени на социално слаби граждани в два транша. Част от това количество обаче остава непотърсено от хората, които имат право да получат тези помощи. Това въобще не са храни, които ще бъдат изгубени или по някакъв начин съсипани, не дай Боже. Това са продукти, които по предварително дадени заявки от общините ще бъдат разпределени в социални заведения, които са на бюджетна издръжка за подпомагане на храненето или подпомагане на хората, които се обслужват от тези социални заведения. Имаме тази информация, поискали сме от общините и сега сме в процедура на разпределение на продуктите, които са в рамките на този остатък от около 80 тона. От БЧК в Русе обясниха, че са направили всичко възможно храните да достигнат до всички правоимащи, включително и до хора, които по някаква причина са били пропуснати. Тоест, ако има техническа грешка или пък е закъснял да подаде документи, закъснял е да влезе в тази категория на правоимащи, защото ние много стриктно спазваме списъците, които ни се подават от Държавен фонд земеделие, а той получава тези списъци от Социалното министерство. Тези, които са трудно подвижни, идват техни пълномощници. А има и десетина човека, тежко инвалидизирани, чието адреси знаеме, с които сме във връзка. На тях им закарахме храните по домовете. И това сме направили. Доброволците от Червения кръст са работили два допълнителни дни след крайния срок, през които са раздали храна на 30 души. Освен това, за всеки случай са запазени 10 пакета, ако някой реши да се възползва от правото си на хранителна помощ.